Здравейте, добро утро. Започнаха вече да ни бомбардират с социологически проучвания, анкети, в които ни показват как ще гласуваме и прочее, какви са настроенията, но не знам, давате ли си сметка, уважаеми дами и господа, колко коварна роля играе така наречената социология. Значи още преди нещо да се е случило, тия прогнози ни казват какво ние ще направим, т.е. какво ще стане независимо от нас. Разбирате ли? Искаш, не искаш това, харесваш, не харесваш, то вече е определено как ще стане. То ще си стане. От теб де-факто нищо не зависи. Дори може и да не ходиш да гласуваш, защото други ще ходят и ти казват толкова ще гласуват за БСП толкова, за ГЕРБ толкова, за ДПС толкова, за Атака. За други никой няма да гласува. Значи, виждате ли как... аз не знам, може би по света, ако има там, и смятам, че има сериозна, солидна научна социология, тия прогнози имат някакъв смисъл. У нас всичко е изопачено до крайна степен. Те са станали средство за манипулация на благодушния народец, който не мисли, на който му обясняват какво ще се случи, то ще се случи неминуемо, от теб нищо не зависи и така нататък. Ужасна роля играят тъй наречените социологически агенции. Това е едно на ръка, това е нещо така философско съображение, значи има си все едно някаква съдба. Тя ще се стане, ето сега ни пророкуват, че ще БСП, ГЕРБ ще ли да спечелят, пък дори да се съюзят и те ни го внушават това и ни подготвят, обработват всекидневно. Също така ни обясняват, че опозицията, истинската опозиция в парламента, демократи за силна България, СДС нямало да било да надминат 2%, това са абсолютни глупости. Това е абсолютни глупости. Това е за идиоти казано. Не е възможно така. Значи, едно безобразно управление, вижте как става по целия свят. Корумпирано, крайно корумпирано управление е нашето. Цяла Европа се разпищя по този повод, дадоха ни знак, че трябва да избутаме тия управници. Имаше в парламента една доста твърда опозиция. В лицето най-вече на ДСБ, на Иван Костов. По всеки пункт, всички грешки, провали и така нататък и предварително бяха предупреждавани управляващите, като ги направиха, искаха вотове на недоверие и така нататък. За всички тия 3 години и половина опозицията твърдо, една част особено, която не се занимаваше толкова с глупости, Атака се занимаваха много често с глупости, тази твърда опозиция на безобразното корумпирано управление, значи вместо, както е нормално по света да се вдига рейтинга, у нас пада. Значи тия социологически агенции нас ни смятат явно за идиоти, за кръгли идиоти. В нормалната ситуация, така и психологически погледното, и социологически, и как ли не, моята специалност, впрочем, втора е социология, и от така човешка позиция, когато управлението затъва в провали, непрекъснати провали, и когато опозицията критикува една така гибелна линия и дава предложения, алтернативи непрекъснато какво да се прави в такава една ситуация, да пада рейтинга на опозицията, това означава директно едно от двете неща. Или че този народ, ако наистина вярно отразяват социологическите агенции, е съставен от невменяеми идиоти и малоумници, които изобщо не могат да се ориентират в реалностите. Или пък другия вариант е, че социолозите ни лъжат. Лъжат най-брутално. Според това кой плаща, той поръчва музиката, те са станали такива угодници, безобразни, безсрамни и така нататък. Аз смятам, че най-вероятното е социолозите у нас, както и всичко, до така степен изопачено, превърнало се в така чалга
социология. Тази социология у нас е чалга социология. Те ще рипат, ще подскачат, ще стракат пръсти според това кой плаща. Дават се най-безобразни поръчки, личи си по прогнозите кой е платил за тия поръчки. Социолозите не се гнусат от никакви пари. Ще ти направят всеко. Аз имам един приятел, между другото, социолог, който участва като, така как да кажа, като персонала, който осъществява тия допитвания, нали, ходи с анкетни карти по села, по грачета и така нататък. Той много често ми е обяснявал, аз го знам, но той сме говорили и сме споделяли. Просто анкетьорите, като трябва да ходят някъде, те не ходят. Разбира се, сядат самите анкетьори и написват резултати, като разбира се им е казано още преди това какъв трябва да бъде резултат. Трябва да натъманят този резултат. Вместо да ходят да питат разни бабички, те сядат, натъманяват го и така нататък. Пък най-простия вариант е изобщо да няма никакви анкетьори, просто сяда Мира Янова, сядат Андрей Райчев, всеки сам по себе си, слага пачките в касата си, които е получил за това изследване и си написва този резултат, който иска. И някой ще иде да проверява къде са им анкетни карти и прочее. Никой няма да проверява. Това е слугинска социология, подобна на слугинските медии, безобразни лъжи и манипулации и нас ни изкарват пълни идиоти, защото не може такива очевидно неразумни, абсурдни прогнози да се дават. Значи, твърдата опозиция спрямо безобразното управление, провалило се по всички линии, на нея и пада рейтинга, а пък управляващите си пазят рейтинга, разбирате ли? Много пари имаше от този излишък, много пари получиха тия социолози от правителството. Даже и рейтинга на Бойко Борисов свалят, смъкват и така нататък, а пък на БСП расте, представете си. Значи ние сме куковци, ние сме мухлювци някакви като народ. И тая Мира Янова, ето сега пред мен е едно, но няма да го чета, то ясно, тия прогнози са ясни. Най-отдолу завършва, че съюзяването на Бойко Борисов, вижте сега какви хубави пари е получила тая кучка, за да каже това нещо, на Бойко Борисов с Костов ще има отрицателно влияние върху рейтинга на ГЕРБ, защото Костов е фигура от прехода. Ето това го е написала. Много и се иска, значи хубави парички е взела, за да го каже. Това трябва обаче да си идиот, за да го приемеш. Единствения политик, който е направил нещо добро за България и който е най-така основно надежда на разумните хора у нас, Иван Костов, бил вече от прехода. Тя го отписала Мира Янова. Кучка. С това ще завърши. Не дейте да вярвате на такива кучки.